Виждал съм нечестивият страшен и разпрострян като зелено дърво над своята си почва. Но когато преминах, ето, нямаше го. Търсих го и не го намерих. Всеки човек има дни на слава и дни на позор. И когато не сме готови да се срещнем спокойно с възхода и падението, като двама братя, означава, че нищо не сме разбрали от уроците на живота. Спасителят, братя и сестри българи, е само един и вие добре знаете неговото име. Изричате му тайно името или на глас, когато изпаднете в болест, трудност или беда. Вярвате, че ако има невидим свят, той ще ви чуе и види. Точно тогава, когато вие имате нужда от избавление. Но не забравяйте все пак, че човеците пожелахме да имаме земни господари, които поискахме с цялото си сърце. Защото искаме да пипнем, да чуем и да видим властта на земята по начин и облечена във форма, която е човешка. И до свършека на този свят ще издигаме и сваляме човеци като нас, грешници, безумци, подлеци и лицемери, търговци в храма или праведници. Такива, каквито ги разпознаем между нас. Българската политическа среда е готова да премине в качествено нов етап на своето развитие. Предстоящите избори са най-голямото изпитание, пред което сме били изправени от почти 34 години. И не е все едно дали отново ще потънем в заблуждение или ще се възкресим от мъртвите. Същото това изпитание стои пред нашите политици, които вярвам, че съзнават големите и сложни процеси в света и последствията им у нас. Защото ако една от страните в политическата игра на честност не съзнава това, ние няма да излезем от блатото на безвремието. А единственият начин за изход е да започнем да си казваме истината, но не чрез изричане на полуистини или деформирани истини, а честно и открито. Ще опитам да дам пример за това, независимо от цената. Президентът Радев направи заявка за включване в политическата игра. Нека се опитаме да погледнем неутрално и отстрани на тази заявка. За двата си мандата управление, без една година, господин Радев беше неделима част от фактическото и активно управление на страната, проектирано през служебните кабинети. Прокарани бяха около 86 изпълнителни решения през Министерски съвет, които нямат нищо общо с организиране на изборния процес, с изключение на 4 от тях. Надявам се да знаете, че единствената задача на служебните кабинети е организирането на честни избори. А на практика не се проведе нито един честен избор. И всички знаем това. Впрочем, и предстоящи избори са далеч от честността, защото не са уредени нито правилата, нито техническата страна, нито процесуалния ред за подобни гаранции. Вече няма време да бъдат въвеждани, т.е. ще се прегрупират отново. Но този път и президента ще участва в прегрупирането. В прегрупирането, не в друго нещо. Помните ли първото и второто прегрупиране, което се случи пред очите ви? Сега е третото такова. Така работи статуквото. И след като изборните правила, ред и процесуална практика останат същите, то най-голямата глупост е да очакваме промяна. Освен една. Поредната ала-бала. Не мислете, че имам лично отношение към някой. Опитвам се да мисля трезво. И това ме натъжава. Колкото по-лесно е да избегна в безтегловност, като много други, или да пиша дитирамби за прослава на новия лиричен герой. Това не съм аз. Само живата риба плува срещу течението, а мъртвата по течението. Такава, за съжаление, е азбучната истина. Какво забелязах аз в последната реч на президента Радев? Нелепа поза, пълна демагогия и популизъм, гарнирани с висока доза от ниски нива на послания към по-простовати хора. Лично аз не съм сигурен, че господин Радев иска да бъде лидер на лумпенизираната част от българските граждани,
Затова си мисля, че той е превърнат в заложник на нечии чужди амбиции. И тези болни страсти подхождат на зависим, наранен, изхабен и комплексиран, но силно агресивен тип, какъвто, например, е старият председател на ДПС. Моля да имате предвид, че целият мизансцен, който ни се представя от всички парламентарни партии, техните медии, журналисти и добре платени политолози от една година насам, е всъщност противопоставяне между две крила в ДПС. Питам ви, защо цяла България и цялата политическа система е заложник на битката между две престъпни лобита в ДПС? Каква е логиката да разпадаме държавността, интегритета и достиженията на българската държава, само защото два етнически клана се борят за разпределението на порциите в държавата, а абсолютно всички парламентарни и извънпарламентарни сили и партии да застават от едната или от другата страна. И в целият този мизантропски водевил да се включи и самия президент Радев още преди да е изтекал мандата му. Съжалявам, но аз отказвам да участвам в този антибългарски и антидържавен сценарий, защото съм лично убеден, че битката между престъпници, облечени в политически тоги, не е битката за България. И няма как да бъде. Това е национален срам. Ако палачите на прехода искат да проведат честен рицарски двубой между подлеци, нека го направят сами. Аз ще бъда техен съдия, но съучастник никога. Затова казвам да не заемате страна в предстоящата игра на тронове, а да останете хитри като змии и незлобливи като гълъби. Не влизайте в играта на покварени от власт и пари хора, които са лоясали от преяждане с всичко и пречупени от към добродетели. Искам да спра вниманието ви и върху най-голямата заблуда, в която ви вкараха през последната година. Как стана така, че разделителната граница между нас станаха труповете на господин Борисов и господин Пеевски? Рязко и изведнъж, като загасена лампа от електрически ключ, изчезна разделителната ни граница по темата за войната в Украйна, с всички последствия за самите нас. Спомняте ли си, че само преди година и половина това беше тема номер едно в медиите, в социалните мрежи, на улицата, на работните ни места и прочие? Какво се случи? Как така изведнъж се появиха някакви новоизлюпени политици с комплимент във всички медии, които да набият в главите на българските граждани, че войната и нашето съучастие нямало значение? Тайните споразумения за приемане на бежанци също нямали значение. Целенасочената и форсирана смяна на демографския профил на България и тя няма значение. Нямат значение унизителните пенсии и заплати, цени на хранителни стоки, здравеопазването няма значение и почти нищо няма значение. Всичко това отиде в коша за буклук и се замести с основната задача – свалянето на Борисов и Пеевски от власт. Слушам и не вярвам на ушите си, казваше някой, че ако Борисов и Пеевски не са във властта, всичко ще се промени. Сериозно. Значи, ако ги няма тях, войната, в която активно участваме, ще спре на мига и България няма да бъде основен донор на смърт в нея. Така ли ще стане? Радев ще се изпъчи пред НАТО и Европейския съюз и всички международни институции и ще заяви урбанистката си ориентация. И никой няма да отчете къде се намира Унгария и къде България. Ще направи един геостратегически лупинг с единственият летящ самолет и това ще изкара от отговорността по всички подписани договори от държавата.
Усещате ли как се изгубваме в превода? А усещате ли, че някой умишлено и целенасочено смени разделителната ни граница, която не е борбата с мафията, а войната в Украйна и последиците от нея? А сега си отговорете на въпроса. В коя държава по света мафията е победена? И ние първата такава държава ли ще бъдем? Как мислите? С какво точно се справихме до тук, че мафията остана последната ни работа? Всичко това са пълни глупости. Запомнете от мен и го запишете върху камък. Борбата с мафията е професионална дейност, а не политическа платформа. Тя е системен подход на специализирани органи с висока компетентност за противодействие на организираната престъпност. Политическата воля няма никакво значение, защото този правен институт е отдавна уреден със специален закон, не по-различен от този, който се ползва във всички европейски държави. Нещо повече. Имаме и надграждане на правната уредба, точно с цел преодоляване на политическото влияние именно в тези специални служби. Помислете върху следното. Ако нямаше такава правна уредба и процедури, разбира се, по съгласуване, как ще бъдат ползвани тези служби от който да бил политик? Единствено, че за саморазправа с политически опоненти. За нищо друго. Ако трябва да бъда напълно откровен и независимо кой какви внушения ви прави, българските служби за противодействие на организираната престъпност съгласуват действията си на много високо ниво с европейски правни институти и нямат никаква нужда от вътрешна санкция. Това е уредено с правна норма. Какво ви казвам? Казвам ви, че борбата с мафията е дъвка за наивници. Първо, защото в българската правна уредба няма правна дефиниция на понятието мафия. Такова има само в Италия. Второ, защото ако нещо не е уредено с закон, не може да има реално преследване на мафиоти. И трето, мафията, така както ни се обяснява на нас, няма как да бъде Борисов и Пеевски. Това са следващите глупости, които трябва да обиждат всеки здрав разум. Борисов и Пеевски са физически лица. Организираните престъпни групи или мафиотски структури според италианското законодателство е сложна система от свързани в престъпна дейност организации, най-често под политически чадър. Всичко останало е криминална дейност. Лично на мен ми прави много лошо впечатление, че лично президента Радев заговори за антимафиотски консенсус. След 10 години в управлението на държавата би трябвало да е разбрал, че не може да има антимафиотски консенсус при липса на правна дефиниция и съответно законодателство, което е необходимо, свързано с думата мафия. Някой ще каже, какво път толкова? Изключително важно е лица, които искат подкрепа, за да упражняват власт, да използват правилните дефиниции и да не вкарват в заблуда гражданите. Нарича се популизъм. И да имат предвид тези лица, че с популизъм и демагогия се изплува лесно, но и се потъва лесно. Защото истината има само едно лице. Да не забравя също и кратък, но важен коментар по антимафиотската Доганово-Радева архитектура. Противопоставянето на едни граждани срещу други е почерк на лица, свързани с бившата държавна сигурност и в това не се съмнявайте. 2/3 от престъпно присвоения капитал на България през последните десетилетия е свързан с лица с принадлежност към държавна сигурност. Случайно ли е това? Според мен не.
Това е план, задействан преди много години, който има за цел да превърне националния капитал в частен. При това в ръцете и под санкцията на конкретни лица. За съжаление, освен националния капитал, който беше ограбен, се ограбиха и европейските фондове, които трябваше да бъдат гръбнак на съвременната ни икономика. Затова мисля, че основна задача пред всеки гражданин трябва да стане превръщането на престъпно придобития частен капитал в национален. Лица, свързани с бившата държавна сигурност или нейни производни, да станат обект на ефективен граждански контрол за защита на националната сигурност. Не може лица като Ахмед Доган и неговите производни да бъдат възкресявани от десни формации по никакъв повод и, разбира се, с никакви основания. Достатъчни са 30 години раздаване на порции от милиарди национален капитал, целенасочено създаване на политически зависимости и тяхната употреба в стотици престъпни схеми. Същото се отнася за всички други граждани на България, които имат пряко или косвено влияние от подобни кръгове. Ще ме попитате, защо Доган се превръща в централна фигура? Защото знам, че той самият е инструмент за най-голямото политическо влияние в страната. В ръцете и в полза на лица, български граждани и не само, които отдавна трябваше да са в затвора. Демокрацията е жива само тогава, когато въздава справедливост пред единен за всички български граждани закон, а не разделя обществото на добри борци и лоши мафиоти. Наказателната санкция е лична отговорност според българския наказателен закон. Никак не е демократично цели 34 години след установяване на демокрацията ние да виждаме президента Радев заобиколен и напълно зависим от агенти на държавна сигурност, както и цели партии в пълна зависимост от подобни лица. Това е недопустимо, неоправдано и деструктивно. И така, престъпни олигарси, ДС агенти и президент Радев от едната страна на барикадата. Срещу престъпни олигарси, ДС агенти, Борисов и Пеевски от другата страна на барикадата. Не, благодаря. Мислете.